Пострадалият при инцидента на магистрала Хемус Наско Златинов ще съди пътната агенция. Преди около месец бетонов къс от мост на магистралата падна върху колата му, като счупи челюстта на 33-годишния мъж. След седмици лечение той отново може да говори, а с него се срещнаха и на Гълъбова и Кирил Караджов. Един приятел, вика, другия път, като минаваш по край моста, слагай си жилетка, каска. Това е първият път, в който Наско минава под злополучния мост на автомагистрала Хемус. След операция в Пирогов повече от 20 дни мъжът общува само с писане. Сега вече със свои думи може да опише преживяното. Ми то май се вижда, то даже се вижда как парчето го няма. Има една стърчаща арматура и това е парчето, където се отчупило. 33-годишният мъж е категоричен, че ще търси правата си в съда. Вече е наел и адвокат. По случаят му все още се води следствие, но до момента той не е бил разпитван. Малко съм и обиден, защото никой от АПИ не ме потърси за коментар или да се поинтересува за мене. И виждате какво се случва. Това утре може да се случи на, да кажем, минаваш автобус с хора. На шофьор или на билото на някакво другиго. Днес нарича преживяното късмет, защото си дава сметка, че ударът с бетона е можел да го убие. Дали времето си между родния Благоевград и посещенията в отделението по лицево-челюстна хирургия на Пирогов. Отпусни челюстта. Захапката е идеална. Тези винтове 1, 2, 3, 4 не го сложихме, защото тук е изведения зъб. От тук насетне той ще има няколко контролни прегледа, чиято цел е да проследиме възстановяването. Следващият етап от лечението е вадене на зъби и поставяне на импланти. Това обаче може да стане най-рано след половин година. До тогава Наско мисли да се върне в Америка, където живее и работи от години. Както приятелите ми се майтапеха, ако това се беше случило в Америка, вече щех да съм милионер. За новините на Нова и на Гълъбова.